реших да направя да ви обясня за едно приложение. Този клип мисля, че ще около 2, най-много 3 минути. Може и да няма и толкова. Вижте хора, прекрасните иконки, според мен са чудесни иконки и галерия, камера, телефон, записки, пак телефон, но мисля този да го махна, защото да ви ме кефи повече. И аз много обичам да се правя на бебе. Така, местим това тук. Имам едно много голямо запитване към вас. Галерията тази ли да си остане или да заменя с този фотоапарат, който е за снимки? Те има почти същите снимки. Да. Ето, това сме. Мога да ви покажа една, където сме с... Така, къде сме всичките? Не мога. Добре. Да. И дългоочаквания момент. Надявам се да ви харесва. Ако е така, останете да гледате, за да ви обясня какво е приложението. Хора! Приложението е... много хора го знаят. И той Кокопа, да, мисля, дано да го изговарям правилно. Ето ги. Всъщност той, като влезе първоначално някакви за разрешение, нещо такова, не на мен така ми става, но разрешете, защото това е супер готино и се заслужава. Ако искате да видите такива иконки за тапети и нещо такова друго, продължавайте да гледате. Това беше предишното ми, с което бях, но реших да си го сменя. Мислех този клип всъщност за как на Clash Royale, защото знам, че ви обещах, знам, че такова, но съм много натоварен, особено сега си писах нашето по-английски, разбира се, аз винаги в последния момент всичко пиша и защото викам, ще ми остава време, ще го напиша и ми остава време и да. Да. Особено това много ме кефи, мисля да си го сложа. Но не сега. Защото си го смених още днеска. Вие може да видите този тапет също там. Като цъкнете на някой, например, избирате как се да изберем нещо, което ми харесва. Например това. И не Donald, защото когато го натиснете и почвате, ако натиснете Save to Gallery, ще ви се запази изображението. Но ако натиснете Set at Wallpaper Now, сега ще почнете да видите кое за кое и така нататък. Между другото, когато искате да го таковате и то ви дава да си изберете коя иконка за кое приложение да бъде, как да ви се замени. И хора, знаеха 4 минути, но ако ви харесва този клип, забравяйте да дадете тънзъп нагоре. Ако ви харесва също така, ужас. Ако ви харесват моите клипове, продължайте да ме гледате и се надявам да се качим по-нагоре абонатите, защото аз много се вълнувам. Вече има 27, но моля ви се, поне 30 да ги закрадим, моля ви се, да не се излагам. И да, до скоро хора! Обичам ви, чао!